Искам да само обърна внимание за основната идея на това събиране, което имаме тази година. Работа като цяло, особено на Господа, ще е по-малко. И аз ви благодаря за времето, което ще прекараме заедно, защото значи ще е хубаво. Мисля, ще бъде благословение от това, малко да поработим, всичко е пожелателно относно работа. Да знаете, не всички стоите като на концлагер, това е трудов лагер, това е различно. Концлагер е трудов лагер, дали са различни неща. И всъщност насърчението, което ще отправя към вас, както и си говорихме и на групата, е да не се притесняваме да изразим нашето племе към Господа по един различен начин. Ако ви дойде да си запишете нещо, докато тече хванението в стихотворна форма, запишете го. Ако искате да споделите нещо, споделете го. Худо и пророчество, освободете го.
Поставете телата си в духовно служение. Живота си в духовно служение. Парите си в духовно служение. Татко, благодаря. Вижте, това е природата също. Това е природата на Исус. Той никога не е бил заспал за това, което трябва да извърши с отец. Винаги на 100% отдаля.